Как да си направиш сос морне или с други думи сос сирена. В тенджерка си запървам 60 грама масло, към което прибавям 40 грама брашно, разбърквам и оставям да се готви за минутка, след което малко по малко започвам да прибавям 700 мл топло прясно мляко, докато не получа леко разреден сос бешамел. Подправям бешамела с сол, черен пипер и малко индийско орехче, след което го оставям да завари и го махам от горещия котлон. Вече на изключен котлон добавям 250 грама сирене чедър и разбърквам до получаването на хомогенна смес, след което прибавям и 120 грама суха моцарела, разбърквам всичко за последно и сме готови. Пълната рецепта може да намериш в YouTube каналът ми VND Food, линк в профилът ми.